Имам ли ги сюри, само тях? А, не, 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 я бавно, бавно. Едам... Я така ми ги сюри. А, така, да ги чуваме, да ги чуваме всичките, нали видя, сега последния път беше най-добре. В началото обаче няма начин без да има дисциплината. Защото тя се учи дисциплината с свиренето всеки ден. Ако пропуснеш един ден, не е толкова страшно, а другия ден непременно пак трябва, защото почва вече да не е същото. Аз все още имам тази дисциплина, която съм имал тогава, която съм учил тогава да имам, от моите учители, от моите родители. И това ме кара да не спирам да свира, иначе сигурно би било по-трудно. Мили участници в днешния концерт, аз няма да мога да съм с вас на концерта, както знаете, но затова правиме това видео, за да може да ви пожелая всичко най-добро. Свирете от сърце, дайте всичко от себе си. На мен ми беше много приятно да сме заедно тези кратки два дни, в които имахме уроците. Надявам се пак да се срещнем и пак пожелавам на вас и на Христина Ангелакова и нейните ученици. Също голям успех тази вечер. Довиждане!